a moment and don't spoil. Oh, hold on. Защото в последното предаване си говорихме за възвисяващо. Знаете ли как да си ги приготвя? О, аз съм разработил собствена рецепта. Колкото по-малко зеленчуци си слага. Предаването с Телеги София в първото издание. Ние очертаваме приоритетите в културната политика на столичната община. Доктор Чобанов да припомни средствата, които предвижда бюджета за тази година, която е изключително важна, предвид официалното решение за българския град, който ще бъде европейска културна столица през 2019. Как София ще ориентира политиката си в това важно време до. Новогодишна томбола от Ensat Gable. Пожелайте си късмет за новата 2019 и участвайте в промоцията за наградите. 40-инчов LED 3D телевизор Philips от Технополис плюс 2 броя 3D от Лам. 5 HD приемника за HD телевизия. 2 уикенд пакета за дама в Азалия, хотел и спа.
7 броя мобилни телефони Samsung Galaxy. 40 броя стартови пакета Prima от Entel. 50 безплатни двумесечни такси от MSAT Cable. Условията. Всеки клиент заплатил таксите за текущи и след... Zvanično najbrža, pa kam radica, ali ja više ne mogu da se obršim na ovaj način, jer je pitanje na divno mlade devojke, koja je tek 18 godine, dakle rođena 1995. u prošlom veku, Dajana Petković, atletičarka. Dajana, još всички празнуващи големи намаления Kaufland! Карловски кашкавал от 100% краве мляко от нашата витрина само за един лев. Скорост и желание за полет. Най-първият печели и през зимата. Възползвайте се от... Лондон от 170.
Чакайте, чакайте. Ако е това, което си мислят, то е за 100 неща. Искате две мъжки.